Днес се намираме отново в град Мелник и ще разгледаме Болярската къща, известна още като Укрепената къща и Византийската къща. Разположена е върху възвишението Чатала. Тя е най-старата запазена средновековна жилищна сграда на Балканите и е ярко доказателство за строителното и архитектурното майсторство на българите през средновековието. Болярската къща е първата резиденция или феодален замък на деспот Алексий Слав, който произхожда от династията Асеневци, племенник на Калоян, Петър и Асен. Мелник има защо да е благодарен на Алексий Слав. Владетелят строи църкви, манастири, крепост, всичко нужно един град да стане важен и името му да се носи надлъж и нашир. Младият деспот пристига в Мелник през 1209 година и започва да строи къщата си върху основите от по-стара сграда от 7 век. Изграденият от него замък си стои непокътнат и непроменен от времето в продължение на няколко века. От корпуса на къщата, който е с трапецовидна форма с чупка, са запазени фасадните стени и напречната разделителна стена от северозападната до югоизточната стена. На североизток от главния корпус има кулообразно помещение с четириъгълен план, с сравнително добре запазени стени. Къщата има висок приземен етаж, който стига до разделителната стена и има три прозореца на югозападната фасада. Дървената стълба на разделителната стена, от която има запазени останки от стъпала, е водила до жилищният етаж над приземието. На жилищния етаж има приемна зала, около която от север и запад са разположени жилищни помещения. На север е кухнята, а на северо-исток има камина. Входовете на къщата са два. Официален водещ директно към горния етаж на къщата, а другият води към приземния етаж. Кулообразното помещение разширява площта на къщата. В него е издълбана голяма изба, а западната и северната му страна са укрепени с високи подпорни зидове. На югозападната фасада на кулообразното помещение е изписана годината 1701, в която вероятно е извършена цялостна реконструкция на североизточната част на къщата. Жилищният етаж е намален като височина и над него е надзидан тавански. Горният ред прозорци са подзидани и превърнати в тавански. В югоизточната част на кулообразното помещение е изградена малка квадратна кула, отломени камъни и открита сантрачна система. В дървената конструкция в горната част на кулата е бил вграден градският часовник. Пътешествениците от миналото описват Болярската къща като една от най-богатите в Мелник. Дворът ти е бил застлан с мраморни плочки, имало е фонтани с мраморни фигури, както и собствено водохранилище. Цели 7 века Болярската къща устоява на нападения и природни бедствия. Тя се е обитавала до началото на 20 век. След западането на града е изоставена, както я виждаме днес.